Здравейте, тичери! Чукнахме 5000 абоната. Най-накрая това се случи благодарение на вас. Много благодаря на всички, които подкрепиха канала, които се абонираха, които коментираха и които лайкваха и заедно стигнахме до тук. Стигнахме 5000 абоната. Тук при мен е наградката, след малко ще видите каква е следващия таргет, е 10 000 абоната. Става все по-интересно, все по-готини хора подкрепят канала. Ставаме все повече и повече. Благодаря на всички, които дойдоха на фен срещата. Беше супер забавно, имаше всякакви хора, хора от всякакви възрасти. Супер много се зарадвах, като видях деца, които се заребяват по спининга благодарение на клиповете. Дойдоха супер готини хлапета, с някои от тях се запознахме, ето снимки. Идва едно хлапе на около 10 години. Идва с баща си. Баща му сигурно беше на моите години. И ми казва: вярно ли Аделин обича банички? Ама Аделин много ли обича банички? При което всичките, които бяхме там и знаехме за какво става въпрос, бяхме толкова по земята и така се въргаляхме с краката нагоре. Това хлапе направо ни разби. Намерих я Аделин и пратих малкия да си го попита лично дали много обича банички. Наистина супер готин. Същото, което ми направи много голямо впечатление, беше бяха баща и син, като сина беше на около 40-45, бащата на 60+. И дойдоха да се запознаем. Поговорихме малко за примамки и ми каза, че от 2-3 седмици са спинингисти. И откакто гледат канала са станали спинингисти и ходят и обикалят гиловете. Питах ги къде ходят, защото казаха, че все още не са хванали риба. Те ми споделиха, че ходят под местата, които виждат от клиповете, но действително тези места около София са доста трудни. Примерно за Щуката от Враждебна, преди това съм ходил 3-4 пъти, Капола, наистина около София е доста трудно да се хване риби. Готови ли сте за наградата? Питах ви какво избирате, макара или въдица. Пуснах алгоритъма да си избере макара или въдица от вашите коментари и се падна, познайте какво, макара, отново макаричка, и то този път макарата е дайва. Чакай да махнем цената. Ето, макарата е дайва. Дайва нинджа, пичове. Макарата е дайва нинджа с плетено влакно. Сплетено влакно на пилой. Японски плетеняк, 4 нишков, много добър за парите си. Долу в описанието ще оставя линк към магазина на Fishing Zone, където може да си вземете влакното. Наистина хубаво качествено влакно за без пари, 26 кинти струва. Като за плетеняк японски, това е най-доброто, което може да се вземе. Макарата ми я подари специално за giveaway за 5000. Моят приятел Влади, с който ловихме риба на Сейшелите и бяхме съквартиранти там. Супер пич, и то от запалените твичери, и много подкрепя канала, така че тази макара е от него за вас. По случай 5000 абоната. Макарата върти изключително мазно. На практика е нова, ползвана един път с вълканце, което също е ново. Супер мазничка макаричка. Ето. Много приятно върти. Влади сте го гледали в мои клипове, той извади двуметровия селфиш. Може да видите клипа, така как може да спечелите макарата. Много от вас вече знаят какво трябва да направите, за да спечелите тая макара. Първо трябва да сте абониран. Ако не сте абониран за канала, няма как да спечелите наградата. Миналия път направих компромис.
не беше написан правилно хаштага и мисля, че колегата не беше абониран за канала, но наградите бяха 6 и направих компромис, така че нямаше сърдити. Този път изпълнявайте стриктно правилата, те са супер простички. Какво трябва да направите за да спечелите макарата? Натискате червения бутон, абонирали се, до него има една камбанка, натискате и камбанката, общо взето правите един клик, два клика, след това пишете един коментар хаштаг Twitch Fishing или там ако искате да разбиете камбаната, за да спазите традицията, и общо взето е това. Три клика и две-три думички. Това е което се иска от вас, за да спечелите тази макара. Броите 10 дена от датата на пускане на клипа, тогава ще изтегля печелившия за тази макара. Продължаваме нагоре към 10 000. Както в предишен клип съм казал, за 10 000 ще има камера 8man 4K. Някой ще спечели. Видях, че много искате и въдица. Предполагам, че другата награда, освен камерата, за 10 000 ще е и въдица. То ще имаме екшен камера и въдица за 10 000 абоната. Всеки месец в едно от видеото има таен код. Виждате тайния код? Виждате тайния код? Пишете го долу в коментарите и имате шанс да спечелите приманка. Това е всеки месец, така или иначе има награда. Месец беше силикон на фиш, даже два силикона раздадох, тези, които улови штуката на враждебно. А този месец гледайте внимателно в клиповете, защото още не съм пуснал кода. Благодаря на всички, които ме подкрепиха и продължават да ме подкрепят. Този канал да бъде най-якия канал в YouTube в България за риболов. Чао от мен и не забравяйте да натиснете червения бутон Subscribe.